Добър вечер, уважаеми зрители! На 7 юни вие сте с новините на кабелна и интернет телевизия Средногорие Медиа. След официалното откриване на 6-то издание на Европейски минен бизнес форум в София и дискусионните панели на 5 юни, на следващия ден, 6 юни, участници във форума посетиха медодобивната компания в района и други дружества от минния бранш у нас. Целта на визитата на представители на минния бизнес в България и чужбина в завода беше опознавателна. Делегацията беше посрещната от Димо Кирилов, директор производство, и Ивайло Георгиев, ръководител устойчивост и връзки с институциите. Гостите се запознаха с дейността на дружеството, цикъла на производство на рафинирана мед, мащабните инвестиционни програми на компанията и модернизацията в последните години. Беше обърнато внимание на целите на компанията, повишаване на енергийната ефективност, декарбонизацията и нулев въглероден отпечатък. Гостите имаха възможността да задават въпроси и получат отговори. След инструктаж по безопасност последва опознавателна обиколка на производствените мощности на завода. Кирилов показа на делегацията процеса на преработка на суровината до готовия продукт. Във връзка с провелото се 6-то издание на Европейски минен бизнес форум, представители на минния бранш от България и чужбина посетиха рудничната компания край Челопеч. Гостите бяха посрещнати от професор доктор инженер Илия Гърков, изпълнителен вице-президент и главен оперативен директор на международната компания и ръководни кадри в дружеството. Инженер Цветомир Велков разказа за дейността на дружеството, целите и ценностите, които всички служители в компанията спазват, и обърна специално внимание на правилата по безопасност. Той обобщи работата на рудника и обогатителната фабрика. След инструктажа за безопасност, гостите направиха подземна обиколка на рудника. Гостите се потопиха на 600 метра под повърхността, където се запознаха с модернизацията на рудника. Там те видяха електрическите машини, както и зарядната станция, задаваха много въпроси. Последва посещение на обогатителната фабрика. Оттам те научиха повече за процеса на смилане и флотация до получаването на крайния продукт – медно-златен и пиритен концентрат. В края на посещението представителите на минния бизнес у нас и в чужбина разгледаха и смарт-центъра на дружеството. Имаха възможност да видят дистанционното управление на част от минната техника. Извършител на престъпно посегателство разкриха пирдопските полицаи. Това съобщават от прес-центъра на областна дирекция на МВР София. След получен сигнал за извършена кражба на декоративни цветя и растения от училище в града, униформените бързо влезли в дирите на извършителя. Местна жителка на 57 години. Припомняме, че през есента на миналата година и през пролета на тази, в двора на средно училище Саво Савов Пирдоп, ученици и учители изградиха слънчев часовник и около мястото обособиха цветна градина, за която се грижиха. Бяха посадени храсти и цветя от видовете роза и лавандула. На няколко пъти беше извършено посегателство върху насажденията и голяма част от тях бяха отнети. За това алармира в социалната мрежа тогава преподавателят Антоанета Димитрова. След преглеждане на записи от камери и разследване на полицията, извършителят е разкрит. Материалите по случая са докладвани в прокуратурата с оглед прилагане разпоредбите на член 218б от Наказателния кодекс. На тържествено утро в залата на първото класно училище Свети Кирил и Методий в Копривщица, средно училище Любен Каравелов в града връчи удостоверенията на учениците от първи, втори и трети клас. Тържеството се състоя в присъствието на учители, родители и много гости. С впечатляващ спектакъл, подготвен от учителите Теодора Нейчева и Зарафина Радоева, първокласниците доказаха, че вече са грамотни. Младата учителка Нейчева благодари на директора
директора на училището Бойка Дюлгярова за оказаното й доверие да бъде учител на първи клас и на колегите си за съпричастността и помощта. Учителката Таня Панчева поздрави мълчуганите с авторско стихотворение, а дългогодишният учител Георги Доросиев рецитира стихове и се сбогува с децата и колегите си, тъй като излиза в заслужен отдих. С занимателна презентация учителката Мариана Цолова даде идеи на децата за ползотворна лятна ваканция. По-големите ученици зарадваха присъстващите с музикални изпълнения. Директорът на училището връчи удостоверенията на децата. Тя сподели и радостта си от приза на Министерство на образованието и на Регионалния инспекторат за София област, които обявяват ръководената от нея образователна институция за училище на 2023-2024 година. През почивните дни времето ще бъде слънчево, ще се затопля още. Минималните температури ще бъдат около 15-16 градуса, а максималните около и над 30 градуса. Това бяха новините за днес. От мен спокойна вечер.